И здравейте хора, аз съм Екстър БГ, днес ще играем FIFA срещу Берое. И да започваме матча. Видим атака. Иван с топката, центриране на Иван. Нищо не стана центрирането. И да видим сега атака. Тошев с топката. Какво ще направи Тошев? Тошев се открива. Имам шут на Тошев. И това е гол! Какъв невероятен гол с левачката на Тошев! Какъв невероятен гол на Тошев с левия крак. Вратарът нямаше никакъв шанс просто. Да, и резултатът е 1-0 за Пирин Благоевград. Видим има корнер за Берое. Тасев с топката. Тасев напредва. Нищо не стана с тази контратака, защото никой се не открива. Берое какво ще направят? Мартиньо взима топката. Даниел Генов. И това контратака сега за... И Берое Маркиниус. Маркиниус е сам. Маркиниус. Шут на Маркиниус. Нищо не направихме, но поне имахме шут. Така да видим Сандански сега. Удар на Сандански, но много неточен с левия крак. Видим Тасев. Тасев, какво направи Тасев? Какво стана тук с този шут? Просто много отиде в въздуха този удар на Тасев. И видим Сандански. Центриране на Сандански. Намиря... Не знам кой. Долни след Виджас. Енда Стивенс. О, какъв шпагат, тук трябва да има фаул, но няма фаул. И каква атака за Берое? Тасев дали ще спре атаката? Тасев спира атаката, но много го бутат. Морел. Ой, какъв фаул само! Още един фаул. Тук ще има два жълти картона. Какво стана тук? Закъсняхме малко с шпагатите. Не, само един жълт картон ще има. И то ще е само заради това, защото закъсняхме с шпагата. И видим. Тук ще има центриране. Не може играчите да видим Маркиньо за последната атака. Не. Край на първото полувреме. Резултатът е 1-0. Полза на Пирин Благоевград. И да продължаваме второто полувреме. И да видим Генов, Даниел Генов. Центриране на Даниел Генов. Удар с глава на... Не знам на кой, не видях. На Тошев сигурно. Да, Тошев е бил. И какъв преселектен на вратаря. И корнер.
Удар с глава отново, но не влиза топката. Вратарят само какво изчистване направи. И имаме корнер. Видим атака сега. О, какъв финт на Том. Изчистена е топката, не е изчистена, но дали ще има гол. За Берое. Стана някакъв бък с изчистването. И тук има фаул. Не знам какво стана. И спас да влиза на Морел. Бенджамин Морел. Опасно центриране на Том. Дали ще има нещо? И Томасо Верни хваща топката. Вижда сега Тони Тасев. Вижда Маркиниус. Маркиниус. Удар на Маркиниус и греда. Греда на матча в 80-та минута. Гредата за втори гол. И да видим сега Маркиниус. Вижда Благов. Маркиниус търси отново топката. Само какво бутано е. Какво стана тук в... Един атака за Берое. Една минута до края на матча. О, невероятен шпагат, да видим Тошев. Тасев иска топката, да видим. Що ще направи Тасев? И само какво изчистване на топката. Видим Сандански срещу него. Сандански. И това е край на матча. 0-0 за Клим Благоевград срещу Берое. Имахме един гол и той на Мартин Тошев, 7 удара, те имаха 2 удара. Да, ето, виждате. Имаме само един жълт картон, това корнера. Изобщо добре сме този матч. И продължаваме срещу Локомотив Пловдив. Имаме малко промени по състава. Костов ще играе на врата. И да започваме матча. Видим опасно положение. Дали ще последва от тук, къде е фаул, но... За каквото се направи съдета за други отбор. Видим атака Мартин Тошев. Удар на Мартин Тошев. И не остава много до гола, но тук беше много трудно положение. Мина през няколко човека, но просто не улучи вратата с сантиметри, метри може да е. С 1-2 метра. Видим отново атака. Мартин Тошев. Грешен пас на Даниел Генов и да видим какво ще стане тук за Берое. Атака за Берое. За Берое за Пловдив. Локомотив Пловдив. Тошев иска топката. Тошев получава топката. Да видим Тошев. Тошев. Тук му влизат двама. Той просто няма на кой да центрира напред. Винтъч. Центриране на... Удар на Костадинов! Не стана.
хубав удар, който исках аз да направя, но Костадинов се пробва, но видим атака за Локомотив. Какво ще стане тук? Няма да успа. И Тошев. И видим какво ще стане тук, дали ще има гол. Мартин Тошев. Удар на Мартин Тошев и това гол! Гол! Какъв гол само? То само срещу вратаря е много лесничко. Даже Тошев имаше рикошет във вратаря. И това беше гол. Да. И какъв Мартин Тошев в този матч. Даниел Генов. Даниел Генов с топката. Центриране Даниел Генов. Това направо ще да влезе гол с неговото центриране, но... За Маркиниус, какво ще направи сега Маркиниус? Удар на Маркиниус с външния фаут. Просто топката не влиза. Това е краят на първото полувреме. 1-0 за в полза на Пирин Благоевград. Просто Локомотив Пловдив много слабо представяне последно време. Да отиваме към второто полувреме. Камбуров влиза, Хадаревич излиза за полза на Локомотив. И видим, има опасно центриране тук. Много лошо изчистване, да видим какво ще стане. Какво спасяване на Костов? О, какъв дрибъл само, да видим Дяков. Центриране на Дяков. И тук нещо го избухтаха Дяков, но той си връща топката. И какво стана? Локо Пловдив ни вкара някакъв зашеметен гол. Емил Гаргоров, как той няма да го вкара. Само сега ще видите на повторението. Само за какво се говори. Само какво стана тук с защитата. Само какво минаване и направо тук много лошо оставиха Гаргоров да бие. 1-1 мача, да видим какво ще стане. И сега направихме смяна. Мартин Тошев излиза, голмайсторът. Излиза Томис. И Илия Карапетров на Костадинов. Видим какво ще стане, малко да подсилим. Удар на Маркиниус! Но защо левия крак всеки път използва? Маркиниус към Дяков. Дяков търси на кой да подаде. Дяков му взима топката много лошо. Но така е, но просто няма на кой да се подаде, всички бягат наказателно. Центриране сега да видим. Удар с глава на... не знам на кой това. На Донис. Той просто е много нисък и не знам как стана с глава този. Тая глава.
И да видим, то не са... Видим дали ще има попадение гол. Удар на Дони! Но защо бие с левия крак, като той е десничар? И имам опасно центриране Даниел Генов за топката. Стивенс! Колко малко остана за гола. Просто не става този шут, който исках на Стивенс. Видите колко близко пред вратата и да пропусне Стивенс. И край на матча 1-1. Просто тук е гола на Локомотив стана и така изневиделица. Имаме 8 удара, те имат 3 удара. Шутовете ни са 4, от които техните са 2. Имаме 16 шпагата и само 2 фала. Един корнер в матча имаме. Да, и това ще е. И това мисля да е за този клип. Абонирайте се, ако искате още клипове. Стана 20 абоната днес. Ще кача веднага клип. Чао!